Здравейте и добре дошли в новото видео. Аз съм Еля Съвета и в този канал си говоря за неща като личностно развитие, лайфстайл и мода, така че ако това ви звучи като нещо интересно, можете да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известия всеки път, когато публикувам ново видео. И днес се намираме на малко по-различна локация от по принцип, както виждате моите видеа, но всъщност съм в къщата на родителите ми, т.е. съм вкъщи, в различното ви вкъщи от по принцип, което ми виждате. И всъщност и това обстановката ни е малко по-различна, но за да не изпускам видео все пак, снимам ви днес от тук. И всъщност темата, за която ще си говорим, е мнението ми за Dyson Airwrap. Тъй като имах едно стори в Instagram, в което ви споделям, че го използвам вече повече от половин година и бях опитала дали имате интерес всъщност да се снима и видео с искреното ми мнение за него. И тъй като имаше много хора, които искаха, всъщност реших и да ви кажа действително да направя такова видео и да ви споделя моя опит и моето мнение. Като Уреда го закупих миналата година септември месец, като го взех от Технополис и го взех на Технополис, всъщност мисля, че е правилното ударение. И също така си го купих на изплащане, взех го там, защото просто имаха най-добри условия за изплащане без оскъпяване. И така всъщност се здобих и с него и го използвам абсолютно ежедневно от тогава. Направо не ви показвам абсолютно целият комплект с всичките представки, какво има, защото съм убедена, че това не е първото видео, което гледате и пределно, особено ако се интересувате от темата, пределно ясно знаете какви представки има. Аз така или иначе, както ви казах, просто не съм си вкъщи и съответно не съм взела цялата кутия със себе си. Взела съм тази представка, тази, която е за изсушаване. И барелите, единия е някъде тук, но сега няма да го търся, защото не е важно за целта на това видео. Днес всъщност съм си направила с кръглата четка за такъв blowout ефект. По принцип, направо започвам. Ще започвам там първо с какъв е типа на моята коса. Типа на моята коса е къдрава ми е косата и също така е малко по-суха. И тъй като тук долу в краищата е третирана, тъй като аз съм си поедисвала косата до преди една година. Си поедисвах косата и от една година съм спряла, но все пак ето тук цялото това нещо, краищата ми надолу, абсолютно всичко си ми е все още поедисана коса, което означава, че е по-суха и по-податлива на обработка. По принцип, косата ми, още преди да започвам да си боядисвам, е податлива на обработка и няма абсолютно никакъв проблем да задържа преси, маши, сешлари и така нататък. Което смятам, че е важно да ви го уточня. Защото знам, че най-големият въпрос за всички е колко всъщност издържа Dyson, спестява ли време, има ли смисъл да давате толкова пари за него. Казвам ви, на моята коса издържа. Когато си направя кадрици с барелите, буквално до следващото измиване на мен ми държат. Ето такъв blowout също ми държи поне 2-3 дена, без да се налага да минавам през него отново и да навивам на ново краище. Веднъж като си направя, ми издържа до следващото измиване, но това е просто на моя тип коса. Що се отнася до къдрането, единственото, което използвам, за да така виждам ефект от него, със сигурност се задържат една идея по-добре кадриците. Използвам ето този продукт на Wow Coat, ето така да е на фокус, който е Dream Coat for Curly Hair. Купувала съм го от Notino и хубавото е, че той всъщност си има и термозащита вътре и помага кадриците да се задържат по-дълго време, като се активира при топлина. Казвам ви го, защото примерно ако си правите такъв тип кадриц с Rolex без топлина, съответно няма да има същия ефект, защото се активира при топлина. Това е така единственото, което съм си закупила с идеята да издържа по-дълго и не използвам лак за кадриците ми, за да издържат по-дълго. Просто на моята коса успява да се задържат достатъчно добре. Що се отнася обаче до изправянето? Между другото, съжалявам, ако чувате малко хъркане, обаче това е от спящото куче до мен. Съжалявам. Може така леко да ви приспива отстрани. Що се отнася до изправянето с тези две представки? Използвам едната представка, за да загладя косата си преди да я накъдря с барелите, защото просто моята коса е по-хвърчаща. И ми харесва да я загладя малко преди това. Дори всъщност ако не използвам за да се къдря, защото обикновено използвам Dyson веднъж в седмицата за цялата си коса, а за да си оформям бретона го използвам абсолютно всеки ден. Но го използвам веднъж в седмицата, защото колкото и да му е щадяща температурата, все пак
е някакъв тип обработка. И веднъж в седмицата използвам ролер, с който си кадра косата и веднъж си я правя с Dyson. Като дори когато използвам ролер, всъщност си изсушавам косата с смутинг преставката, която е като четка изглежда, за да мога първо да загладя косата и след това навивам на ролера, просто за да изглежда една идея по-добре. Но, що се отнася да си изправям косата, която моята по принцип е чуплива с Dyson, аз не мога да си я изправя. Изправям я, буквално задържа се половин час и ето тук отдолу, където съответно ми е по-близо до врата, съм имала малко повече потене, абсолютно ми се накъдря на следващия половин час, ако не е минал отгоре с преса. Просто няма как да се задържи. Има вариант евентуално с тази кръгла четка да се опитам да си изправям. Не съм го правила, защото аз така или иначе си изправям косата рядко. Трябва нещо да съм в настроение, да има някакъв повод, но се старая по принцип на чак такава топлинна обработка с преса да не я правя толкова често. Но така или иначе, за изправяне просто на моята коса не задържа. Ако ви имате естествено права коса, със сигурност ще ви помогне и ще ви от полза и невероятно ще си сушите по-бързо. Казвайки това, да минем на там дали спестява време. В моят случай не ми спестява време. Просто защото, както ви казах, аз по принцип не си изправям косата ми е чуплива и съответно, когато си изкъпя, просто единственото, което правя е да я навия на ролер, за да й помогна да изглежда малко по-оформена. Но по принцип не използвам сешуар, за да я къдря, изправям, т.е. допреди да имам Dyson, не съм използвала преса толкова често, не съм използвала сешуар толкова често и така, че т.е. на мен не ми пести време, защото аз просто не съм правила нещо подобно преди това. И всъщност даже ми удължава времето, за да си направя косата. Но какво ми спестява? Спестява ми пари, защото по принцип, ако искам да си направя ето такъв, например, сешуар, съм ходила на фризьор. А пък сега няма нужда да ходя на фризьор, просто за да ми изглежда по такъв начин косата. Или пък ако искам малко по-хубави кадрици, съответно за поводи, в момента просто мога да си направя косата сама, без да се налага и да изглежда достатъчно добре и да се задържи достатъчно добре, без да се налага да ходя при професионалист, което за мен всъщност е много важно. Сега пък най-вероятно чувате балкащи кучета, обаче на село сме, съжалявам, случват се такива неща да се чуват отстрани на заден фон. Така, т.е. за време не ми спестява време, защото аз просто преди това така или иначе не съм използвала такъв тип неща и реално ми удължава времето, но пък съм изключително доволна, защото мога да си оформям косата по по-интересен и по-хубав начин. Аз съм от хората с две леви ръце и аз по принцип едвам нали, с преса се справям да се изправя или пък с маша да се накъдря, така остава с сешуар и с четка. Абсолютно никога не съм можела да се правя. Даже преди няколко години си бях направила бритон и всъщност много съжалявах, че съм си направила бритон, защото не може да ползвам такъв сешуар и четка, за да се правя съответно да ми изглежда добре бритона и нямах търпение да израсне и сега реално една от причините отново да си направя бритон е просто защото знам, че имам Dyson и съответно ще мога да си го оформя по-лесно. И реално според мен си заслужава. И аз всъщност това е покупка, с която супер много се радвам, че съм си взела, защото на мен лично много ми харесва ефекта, много ми харесва косата. Важно ми е, че работи с въздух, с завихане на въздуха, а не с толкова висока топлина. Да не ви излъжна, мисля, че е 160 градуса температурата, до която загорява, съответно е доста по-малко от една преса или маша или дори обикновен сешуар. И заради това аз съм изключително доволна. Въпреки това все пак използвам термозащита преди да започна да се изсушавам с Dyson, независимо с коя преставка. Също така, моя е последният модел, който е при барелите тук отгоре, който се върти, за да смениш посоката на въздуха и с ето тази преставка, която е за нормалното изсушаване, която когато се завърти, използва този коланда ефект, за да заглади съответно отгоре хвърчащите караща. Използвам го между другото, тъй като както ви казах, че моята коса е хвърчаща и всъщност прави наистина чудеса и много яки неща, много яка преставка е наистина. И аз съм изключително доволна от продукта. Както ви казах, на моята коса се задържа и ми харесва ефекта. За мен лично парите си заслужават. Какво бих могла да ви посъветвам, ако вие се чудите дали да си вземете съответно уреда, тъй като знам, че това е уред, който е скъп и съответно си обмисля така решението. Аз така или иначе още от първия Dyson, когато беше излезнал, го обмислях, обаче просто ме спираше това, че не ми се даваха много пари на клуб, съответно като
ми дойде на кълч, просто мога да си взема на изплащане и не трябва да давам, нали, толкова голяма сума, да я спестявам и така нататък. Съответно, за мен, нали, дойде като супер просветление цялото нещо, но така или иначе, когато вече реших, че имам възможността да си купя, всъщност изгледах безумно много видеа преди това и умишлено търсих хора, които имат моя тип коса. Защото, знаете, с Dyson проблема е основно какъв е типа на косата. Затова и започнах с това да ви кажа, че просто моят тип коса задържа всякаква обработка и е лесно податлива. Защото ако така или иначе имате коса, която едва на преса се подава, която загрява до 220 градуса, логично, че един сешлагър, който е на 160, най-вероятно няма да направи кой знае какво за вашата коса. Ще трябва да пръскате лак, допълнителни продукти и така нататък, и дори не се знае колко време ще се задържи. Затова просто съвета, който мога да ви дам, е потърсете хора, които споделят за мнението си, преди, които имат като вашия тип коса, преди да направите каквото и да било, или пък още по-добре, ако случайно имате някаква приятелка, позната, да просто да помолите да ползвате уреда веднъж, за да видите как ще се отрази на вашата коса. Макар че, честно казвам, отведнъж, по принцип трябва да знаете, ако си вземете уреда сега, че има един период на адаптация, в който просто дори да свикнеш как да си държиш косата, да свикнеш как да оформяш, независимо с коя приставка, си отнема малко време. Конкретно, както аз ви казах, аз така ли не мога да се изсушавам с четка, съответно да се науча да си правя такъв блоуаут с тази четка, ми отне време, също така и с барелите. Но както и да е, просто потърсете със сигурност информация за вашия тип коса. Ето, аз ви казвам, моята коса е третирана и по принцип е къдрава, съответно е една идея по-суха и лесно се подава на обработка, съответно Dyson на мен влияе добре. Друго нещо, което мога да ви споделя, е, че използвам, за да може би това също помага да ми се задържи една идея по-добре косата, използвам това, което казват абсолютно всички хора, включително и самите от Dyson. Винаги, тъй като има 3 степени, така има 3 степени, в които, нали, на сила на духането, и също така има и 3 степени на температурата. Аз обикновено винаги се изсушам на най-високата степен, бутам едно надолу, само когато се изсуша бритона, просто защото ето тук на челото ми става много горещо. Като между другото, ако имате интерес как си изсуша бритона с Dyson, имам един шорт, който може евентуално да гледате. Просто винаги се изсуша на най-високата степен на перката, на най-високата температура, и когато правя, дори включително и с тази приставка, навивам косата, независимо дали е с тази или с барелите, винаги съдържам първо около 20 секунди с най-гореща температура и след това пускам този cold shot нагоре и задържам така, но не задържам 5 секунди, както казват от Dyson, задържам поне 20, някой път може повече, преди да пусна кичура. Искам да го изстудя максимално добре преди да го пусна. За бритона включително използвам и ролки някой път, за да може да се задържи една идея по-добре, да е по-обемен и да изглежда така по-хубаво. Но със сигурност много добре изстудявам кичура преди да го пусна. Ще ви оставя линк долу в описанието за YouTube канала на едно момиче, което аз лично започнах да гледам по-усилено преди да си купя Dyson. Нейният канал в общини целият е посветен на Dyson Airwrap и постоянно пробва различни неща, различните там модели, четки и така нататък, и показва най-различни прически, които може да си направите, и показва подробно как може да ги направите, тъй като аз не мисля, че нали, мога да ви обясня чак толкова добре, затова и не заснимам видео как се приготвям. Но ще ви го оставя отдолу в описанието, защото на английски е самия канал, защото тя там просто показва изключително добре всяка една приставка, как можеш да използваш, всяка една прическа, как можеш да си оформиш. Също така говори за tips and tricks, какво да правиш, какво да не правиш с Dyson, и на мен лично беше много полезно, включително дори има и курс, който е относно това как да си използваш приставките. Аз лично не съм си закупувала този курс, но пък, тъй като има много хора, които буквално са се отказали от този Dyson, не искат да го продадат и така нататък, ако вие сте едни от тях и просто се чудите как да го използвате, имате нужда от помощ, аз лично дори бих си закупила този курс, защото мисля, че беше нещо целта, например,
$70 на фона на уред, който струва 1300 лева. Със сигурност $70 не е нищо и по-добре е примерно да получите малко повече знания как да го използвате и да вземете максимум от него, отколкото да се откажете при 2 опита и да го продадете. Предвид, нали, инвестицията за някои хора и подарък и така нататък. Друго нещо като съвет, което мога да дам, е със сигурност да следите ето тази лампичка тук долу. Ето тук. Когато филтъра е за смяна, тя започва, не за смяна, ами за почистване, започва да мига. И трябва да следите със сигурност тук много добре. Когато започне да мига, ето тази част тук долу се завърта, отваря и с една специална четка, която е в комплект, може да почистите съответно ето тук долу филтъра. Казвам ви го, защото това е много важно, да си почиствате филтъра редовно и да следите за това дали свети случайно, защото просто иначе в противен случай уреда ви може да изгори по този начин, което съответно никой не иска да му се случва. Както казах, това е достатъчно скъп уред, за да си го пазите добре и да следите дали тук нещо свети. На мен лично до момента ми се случва 2 пъти да ми светне, 2 пъти да трябва да го почиста за 7 месеца, откакто го използвам, което предвид, че ви казах как за бетона си го използвам абсолютно всеки ден, иначе го ползвам веднъж в седмицата. Мисля, че е достатъчно добре, не е нещо, на което трябва да обувате и така нататък. Четките тази конкретно, тъй като събира просто много космиологично. Я почиствам също така редовно, включително дори няма проблем да си ги почистите и на чешмата, защото все пак косата ви, нали, манините си масла и така нататък, добре е да си почистите допълнително, както се едно четката ви за коса, която по принцип използвате. И това е всъщност, не знам дали има нещо повече, което мога да ви кажа. Мисля, че ви споделих максимално много информация, която ми идва така на първо четене. В общи линии използвам всички представки. Доволна съм от уреда. Не съжалявам за покупката, която съм направила, защото на мен лично ми харесва изключително много и ми прави косата да изглежда по-добре. Това беше моето желание. Това беше причината, поради която си го купих. Както ви казах, в моят случай не спестява време, защото аз просто не съм отделяла толкова време на косата си преди. Но пък бих казала, че ми спестява финанси от гледна точка на това колко пъти иначе по принцип бих отишла на фризьор и всъщност колко пъти в момента мога да се направя вкъщи с този уред. Откакто имам Dyson, не използвам абсолютно нищо друго като уред, освен ако толкова искам да бъда изправена, първо минавам с мултинг четката и след това минавам с прес. В общи линии е това. Отдолу, както ви казах, ще ви оставя полезни линкове. Също така, ако имате някакъв въпрос конкретен за нещо, може да ми го зададете отдолу в коментарите. Винаги отговарям на абсолютно всеки един от вас. Така че не се притеснявайте да ми оставите коментар отдолу, да зададете вашия въпрос и съответно аз да ви отговоря на него. Също така може да ме последвате и в социалните ми мрежи, в останалите, в TikTok и в Instagram, където напоследък се старая да бъда по-активна. Ако решите и там също може да ми зададете въпрос, няма абсолютно никакъв проблем. Много ви благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е било полезно и ще се видим в следващото видео. Чао, приятели!